Здравейте, аз съм Елица. Това е Християна. Това е Ивайло. А ние сме... Айде, беге! Това има вкус на рядка кал. Трябва да имаш драматургично усещане. Косми от еднорог. Купаш ли ме или ме биеш, кое бъде? Тате ти едно снопче ли си, я кажи? Днес ще правим видео, в което Ерика ще яде бисквитки. Общо взето това е. Тя вече е започнала, защото искаме да направим скъпо, виес ефтино, детски храни с експерт. Идеята на това видео е като цяло да разберем дали по-скъпите храни са по-вкусни за децата, защото знаете, при детските храни нещата понякога излизат извън контрол с цените. Християна е подготвила това видео, тя е купувала най-различни храни. Едните са био, органик, с косми от еднорог, другите са нормални от магазина. И идеята е Ерика да пробва и да каже кое й харесва повече и да видим дали това, дето й харесва повече, е по-скъпо. Аз също ще пробвам, нали? Което е голям риск като цяло това нещо. Не знам какво стане от това видео, но нямаш кой да гледа Ерика и решихме да снимаме видео с нея. Напомняме ви също така, че нашата нова игра, нашите книги и целият ни мърч от Sunday Habit е долу в описанието. Разгледайте и си купете каквото ви харесва. Благодарение на новата ни игра Яко е да знаеш, можете да научите супер интересни неща за България и то докато се забавлявате. Тате, вече почваш ли тест? Ти ли ги пробваш? Първо ще посегна към тези, значи може би даваме им една точка за визия. Дзънче? Благодаря. Няма защо, а дзънче? Ще ми дадеш ли? Ама, само са. Добре, кое ще е за мен? Това са твоите. Ама тези също са за теб, ти ще опиташ тези, ще опиташ и тези. И аз ще опитам тези, ще опитам и тези. Затова сега ми избери една от тези. Няма. Добре, айде само ти пробвай. Айде сега тези ги опита, можеш ли сега да опиташ и от тези? И от тази солетка да опиташ и да кажеш коя ти е по-вкусна. Не искам. Това вече категорично мнение, коя ти е по-вкусна, поне пробвай. Добре, аз ще ям от тези солетки. Вкусна. Пробвай и кажи. Ти ще кажеш ли си вкусна. Добре, пробвай тези, нали? Кои са по-вкусни? Тези или тази? Тази. Тази ти е по-вкусна. Чакай сега я да пробвам. А защо дадеш тогава от другите? Кои са ти по-вкусни? Тези, които са ти в ръцете, ето тези или тези? Тези. Последно. Финален отговор Ерика. Значи не може така. Трябва да кажеш коя е по-вкусната солетка. Тези тук или тези? Аз имам теория кои са по-скъпите. Тези са ти по-вкусни, така ли може? Да. Добре. Айде, значи, и аз смятам, че тези ще са и по-вкусни, защото тези виждам, че има сол леко по тях. Което ме навежда на мисълта, че това не са био его органик солетките, защото на тия био солетките няма сол. Как сол? Чустепей детето горкото, нали? Малко това е логиката. Тези няма никаква сол и още по-малко вкус. Абсолютно са безвкусни, за мен поне. Но пък имат един леко препечен вкус, който е доста приятен. Имат вкус, каза Ерика. Ели ти, какво мислиш за тази солета? Защо ти харесва? Защо ти е вкусна? Защото е моя. Аз по-добра логика от това не мога да извадя. Едните солети струват 65 стотинки. Едната ли? Другите солети струват 2,40. 4 пъти, почти 4 пъти повече. Аз знам, сигурен съм, тези солети струват 24. Е, тези солети. Да, колко струват? По-скъпи ли са? Да. Да, тия са по-евтини, нали? Изводът от първи кръг е, че детето прилича на майка си. Аз искам да кажа, аз съм Ерика. Кажи добре. Аз съм Ерика. Прилича на майка си, защото обича скъпото и лукса. Това ли са по-скъпите? Това са по-скъпите? Това са скъпите солети. Са сол? Да, имат малко сол, но тя е биосол. Базикаш, сериозно ли? Аз бях абсолютно 100% сигурен, че тия безвкусни, изчистени, приличащи на нищо солети са по-скъпи. Не са. Това са по-скъпите солети. 2,40 струва това пакетче. Не си струва за 2,40, купувате това пакетче според мен, ако видите някъде солети за 2,40... Кудеме? Е, зависи от солетите сега. Или да, са, ако са ръчно правени на бедрото на някоя кубинка, нали, като пури, окей, иди дойди, ама са 2,40 солети. Ти нали сещаш, че производствената цена на това нещо е 5 стотинки. Преминаваме към следващия кръг. Ери, искаш ли сега да ти дам пюренце от бурканче?
да ям това. Първо ще дадеш сладките и после искаш пюренце. Става ли? Да. Да. Ай. Време е Ерика да опита пюретата, които тя вече... Вече ги е яла от преди година. Да. Това са бебешки пюрета. Това виждам, че много не харесва. Това ли? Да. Може я запърваме успоредно с нея? Това е за Моли бебешки. Да ни кажеш от какво са? Какво? Не е вкусно. Не е вкусно? Не. И на мен така не ми харесва. Ли? А защо продължаваш да го ядеш, щом не ти е вкусно? Щото е на аванта. И аз го пръвам това. Аз веднага мога да кажа тате на мен кое ми харесва повече. Ето. На да. Теб това ли ти харесва много повече? И на мен ми харесва повече. Това, което ме навежда на мисълта. Отново аз съм по тази логика. А чакай, извинявай. А това хареса ли ти или това не ти хареса? Не. Не ти хареса. Не искаш да го ядеш повече, така ли? Добре. Ето хапва от това тогава. А ще ми кажеш с какво са? Ами едното е това, което в момента опита, е ризото с зеленчуци. Това, ако е ризото с зеленчуци, аз съм рекламно лице на шампуан. А това е моркови с киноа. Да, това има вкус на моркови с киноа, да. Киноа не, има вкус на моркови. Ами, сега логично е ризотото с зеленчуци, ризото с зеленчуци, виж как звучи, да е по-скъпо. Защото все пак е по-сложно. Моркови с киноа, то какво е? Вариш ни моркови, вариш на киноа, пасираш, ай готово, нали? Но това е по-вкусно. Това според мен е по-скъпо, но това е по-вкусно. Тата според теб, кое е по-вкусното? Кое е това? Кое? Всъщност, защо те питам? Но да, но го убереш. Ще ти го убера, да, мамо. Ще изям просто. Случайно да не остане нещо неизядено. Мога просто да те гледам тате цял живот как седиш и ядеш. Май, мисля, че е ясно кое е по-вкусното, нали? Да. За нея. Да. За мен също това е по-вкусното. Да, ще ти го убера. Това обаче не значи, че е по-скъпото. Моля да кажеш сега обич в крайна сметка. Кое колко струва? Еми да. Кажи ми едното колко струва, другото колко струва. Едното струва 3,20, другото за колко струва... грама е това? За... еднакви са като грама. Като порции. Да. А. Другото струва 5,40. А, тук не е толкова фрапантна разлика, да. Е, да. В крайна сметка. Давай. Продължаваш ли? Ерика като цяло няма проблем с храненето. Чакай да видим сега пак. След като взяде едното. Доста по-пестелива е към лъжицата. Май няма да го убирам това. Ей, това харесва ли? Това харесва ли ти изобщо? Или в момента ядеш просто, защото си ти? Кажи, не е лошо. Да, да, всичко са. Това ще е едно много мръсно видео. Последно, аз заключвам отговор. Да. Това е 5 и колко беше? 5,40. 5,40, това е 3,20. Добре, грешка. Пак ли бе, братче, защо? По каква логика моркови с киноа е по-скъпо от ризото? Ами просто от продуктите. Това е бил. Това е много по-вкусно. Еми да. Защото има някаква сладост от моркови. Може би начинът на приготвяне има значение. Това има вкус на ряд какао. Мисъл, как да ви кажа, много е неприятно. Но не разбирам. Но ето виж, за втори път, втори кръг подред, Ерика, и е по-вкусно това, което е по-скъпо. Да. Хм. Да видим дали ще продължи напред така. Продължаваме към трети кръг, където ще има малко десертче. Трети кръг е вечната класика, бисквитки и Ерика. Тя, ти, тата, трябва да имаш драматургично усещане. Кажи на хората какво ще ядеш сега. Бисквитки. Първо иска да си ги подреди. Така, окърто ти се обади. Ери, ти какво най... Я кажи, мамо, ти какво най-много обичаш да си хапваш? Бисквитки. Тя ще отги видя реално. Каквото е пред нея, да. Ай, добре, кои ще пробваш първо? Ей, тези. Добре, опитай ги да видим дали ще ти харесат. Като яда тези, ще ям тези. Като си седеш тези, ще седеш тези, така ли? Да. Добре, супер. Първо едната. Добре. По-вкусна е. По-вкусна е? Да. Чакай бе, ти не си пробвала другото, като те знаеш. Добре, сега пробвай тази и кажи. Това ми е любимото видео. По-вкусна е. Коя е по-вкусна? Тази? Добре, аз ще пробвам тази, ще си отчупя аз малко. Отчупи ми малко. Хоп, хоп. Ще ми отчупиш едно парче. Пък е това. Това моето ръце. Да. Не е лошо. Хубава. Малко е безвкусна пак. Не е достатъчно сладка. Не, сега ми отчупи от тази. Може сега на мама да дадеш да опитам. Падна. Ще ми отчупиш сега от тази на мен. Пак да ми дадеш да опитам. Ще ли е
Не. Не са лоши, ама ако ги намажеш със сладко, например. Липсва им сладичко. Са, ядеш бисквити не за да са ти безвкусни, за да са ти сладки, нали? Добре, отчупи ми от тази тогава, айде. Защото аз трябва да пробвам и двете и да преценя коя е по-вкусна за мен. Отчупи така, голямо парченце. А така! Да, ти от твоята ръце, да. Може и на малко. Тя три пъти по-вкусна. По-сладка е. Канела ли има в това? Съмнявам се да има канела в бисквитите, деца. Да, и аз. Но има лек вкус на канела. О, какво е това, бе? Не знам какво е точно, но е много вкусна. Тази е много вкусна. Обаче, вижте визията й. Тази има вида на класическите бисквити от нашето детство. Сеш ли са? Обикновени... Как сках тия? Житендар. Руен! Или житендар. Едни такива, да, точно. Докато тази някакси малко по-представителна бисквитка такава с жит... Е, това по-скоро е тип житендар, защото... Нали. Ако трябва по вкус и ме питаш кои бисквити да ти купя обич, ще ти кажа тези бисквити ми купиш, защото имат вкус. Може да ги ядеш просто така. Тия, ако трябва ми ги купиш, трябва ми купиш или мляко, или сладко, или шоколад някакъв течен. Обаче аз вече два пъти сбърках. Сега ще го кажа... Кои бисквити повече ти харесват, мамо? Тези или тези? Тези. Тези ти харесват повече, така ли? Тези. Избери си, кои ти харесват повече. Тези. Кои са ти по-вкусни? Тези. Добре. Са ти по-вкусни. Аз тогава залагам колкото така детето, защото тя два пъти не сбърка. Така че казвам, че по-скъпите бисквити са тези с безвкусието и с нарисуваната... Какво е това? Житен клас на тях. Така че казвам, че това са по-скъпите. Значи, нямам. Тупаш ли ме или ме биеш? Кое от двете? И изводът е, че нашето дете просто има талант за скъповия сефтин, защото отново това са по-скъпите бисквити, които струват 9 лева. Не! Да, 9 лева. Не, не може да струват ни бисквити 9 лева, разбираш? Това е абсурд. Не може бисквита да струва 9 лева. Ами защото са с пелтово брашно, с какво? Месо, какво? Не знам си какво. Какво? Брашно от пелта. Какво е това? И са с пет мес от... Форми, може би, някакви такива неща. Все без захар, без не знам си какво, без не знам си що. Мега, ултра, гига здравословни. А това колко струва? Това струва 2,50. И е 5 пъти по-вкусно. Да. А е 3. Не може, не може да се. Това е ясно, че е по-вкусно, защото има захар най-вероятно. Да. И всякакви подобрители на вкуса. Палетите може. Палетите на палета. Нагоре и натаме. Следващ кръг. Така, много е трудно това видео да се заснеме, защото нямаме просто. Докато сложим нещата и Ерика ги дърпа да ги изяде. Както виждате, нашето дете не е злоядно. И ние сме ужасно щастливи от това факт. Тя просто избута това нещо от така и започва да яде супата. Добре, явно чисто визуално супата ти харесва повече. Просто... Тя обожава супи. Да, Ерика е маньячка на супи. Смисъл, да. Супата е най-любимото нещо. Ели... Добре, харесва ли ти тая супичка? Тая ми харесва. Ема, това не е супичка. Питала, това. Виж, това е картофено пюренце. Как... Картофено пюренце. Ама има и морков, което ти е любимо. Както ти го прави дядо Ваню, искаш ли да го опиташ? Не, аз ям това. Добре. Добре, ами, моля да ти пробвам тази супа, тате. Не. С лъжицата. Заповядай. Виж тебе. Нула сол, нула подправки. Е, класическа детска кухня. Значи, тук имаме картоф, броколи, морков, грах. А това какво? Цвекло. Да. Само. Е, не знам дали е само. Тате, извиняваш, ще топна само да я мога пробвам. Мога да отида да проверя какъв е съставът точно. Тате, хубаво е. Доста естествено вкуса на пръст, класически за цвекло, което като дете мразех. Сега много обичам, пък тя и като дете обича. Обаче мисля, че тате това ще хареса повече. Доколкото аз познавам твоите вкусове. Поне. Пробвай, моля ти се само е тоя морков. Да кажа ли ти харесва? Не. Добре. Това е положението. Тук ще се доверим на твоя избор. На моя избор. Еми да. Смисъл, ти гласуваш само. Ерика няма какво да питаме. Макар че ако трябва да сме честни по-скоро, това значи, че тя гласува за тази супа. Защото... Ма тя не е пробвала, това не мога да го да, четем. Да, ма вижто и визуално... Е, визуално това е червена супа, защото се прави от червено цвекло и тя няма как да изглежда по друг начин, освен да сложи малко сметана. Нали, между другото, ако се сложи малко сметана, малко сол, леко такова... Крутони. Крутони. Направо ще сцепи. И една пържола до нея и това. Така, аз гласувам, че това не знам, пататник ли се води. Как се води тази манджа? Тоз Бирштайн.
е по-скъпия от супата, защото има много повече съставки, има броколи, има картоф, има морков, има грах, смисъл, най-вероятно има някакво масло, цялата работа, някакви такива неща. Докато това е пасирано светло и погледът ти не ми харесва. О, лекото това е цвекло, хора. Добре, мое, това, което гласувам аз е, че манджата е по-вкусна от супата. Mm-hmm. Манджата струва 3 лева. Което е добре. 3-10, може би нещо такова беше. Прекалено ефтино, нали? Ей, то това е само една супа. И сега ще ми кажеш, струва 6,30. Да не е за грамажа нещо. Не, да не е 2 литра супа. Добре, защо? Защо струва 6,30? Искаш още супичка, мога да си пя. Че 6,30 сме дали. Случайно знаеш ли съдържанието? Ето, заповядай и от това преди супата. Ще поти дам лъжи. Аз мала си пе супа. Никакъв шанс. Дори не иска го пробва. Добре, пробвай едно нещо. Пробвай един морков, пробвай. Не. Така, ами... Загубих, но Ерика пак позна. Да. Ерика пак позна. Тя Ерика, дори. Тя е ефтиното дори е опит. Няма нужда го пробвам. Аз знаете ли къде съм? Ей! Тате ти едно снопче ли си, я кажи. Еми, добре. Ерика за сега е точ в точ всичко. Ще остана последното. Само последното ли остана? Тате ти ще направиш голям шлем, бе. Има шанса да направиш голям шлем. Това първият, всъщност първият чалендж на Ерика, в който истински участва в него, е това. Да. Точно така. И има шанс да е 10 от 10. Тихо! Шакче! А това ще е най-бързия кръг. Аз ще пробвам първи, защото нямам никакъв шанс. Да. Не, това е мато! Добре. Окей. Okay. Той не го изпи! Не, съм го изпил. Ето, чао, той така само искаше да види дали да не е люто. Да не е горещо или люто. Е, това не съм сигурен дали не е люто. Я чакай. Люто ли е? Не, изобщо. Добре, не. Значи Ери да пие. А това дали е люто? Да, аз вече знам. Не искам да ти влияя, няма да казвам. Как е? Ти го опитай и го оставя. Не е люто. Не е люто, добре. Не е люто. А този? Саши... Не е люто. И той не е люто. А кой ти хареса повече? Може би от втора котка. Като един за всичките гостатели. Тате, ти що не вземеш да станеш сумелиер, например, или нещо? Може още. Да, може. Този повече ли ти харесва? Тя в момента пие този, който аз мятам, че е по-скъп. Uh-huh. Защото е по-гъст. Може още. От кой искаш още? От този, който тук и спи? Или от този, който има малко парченца? Или този другия? Точно това е парченцата. От кой искаш? Е този. От този искаш. Тя ще го запомни, да. Добре. Един е протокал, категорично. Не е протокал, да. Така ли? Какво са? Прашкова. Прашкова. Ами, това първия нямаше много прашковен вкус, да ти кажа честно. Втория по-скоро беше като нектар от прашкова и по-много по-плътен. Доста, доста по-вкусен, честно казвам. Ти са, а това е първи. Ай, тази го ти напълня. Да. Добре, сега изчакай мама да ти донесе второто и гледай сега какво ще направим. Ще изпиеш това. Да. Ще изпиеш другото. И ще кажеш кое повече ти харесва. Не, ето сега ти давам и този, слагам и тук двете и сега кажи кой от двата ти харесва повече. Ето. Да, виж като можеш на все май. Ами аз бих казал, че този е по-евтини. Mm-hmm. Чисто като вкус ми, може би пък е по-рафиниран по някакъв начин, затова ще е по-скъп, но не знам, аз ако трябва да избирам кой прасковен сок да ми вземеш, веднага ще кажа този, чакай само да видя дали е лют. Аааа! Да видя дали е лют. Ама да не е люто. Няма мине този номер втори път. Аз казвам, че този е по-скъпия. Ерика очевидно казва, че другия е по-скъпия. Малко се надявам тя да познае, защото искам да направи голям шлем, ама в случая ме съмнява, че ще е така. От кой искаш? Опитвах се да така да я бутна към другия, но уби тя категорична, този е по-скъпия, струва 4 лева. За колко? За 200 мм. А тия малките да. Картонените? Мадиозда! Този струва е лев и 10 примерно. Да, този е много по-вкусен за мен. Много по-вкусен и за мен, аз даже съм в шок как... Токът не как изобщо тя този си избра, защото този не е хубав. Ами хора, това беше нашето видео. Както виждате, Ерика за малко да направи голям шлем, нищо тате в следващото предизвикателство, което явно пак ще трябва да е сядене, защото иначе не мога да задържи вниманието. Ери, я кажи, хареса ли ти да снимаш видео на IDBG? Да. Да, ще дойдеш ли пак в офиса? Едно тук.
Приемаме го за да. Тате, я покажи сега. Къде да се абонират хората? Покажи. Добре, а къде мога да гледат някое друго видео? Така, пак там. Добре, а къде могат да си купят нашата игра? Моля. Тук някъде. Това е Ерика. Аз съм Християна. Аз съм Ивайло. Ние Алекс сме... монтира. Ние сме... Айде, беге!